Мам, снимай, мама! Па, що така валя? Добромире, отключвай буса, Добромире! Аз нямам ключ. Добре, разкида Вълчука. Отчука ли? Вече ефтино отчука. Не те ли изчука? Отчука Вълчака ли ми ба майка тогава? Дай им зъби тя, Кире. Пътя! Пътя! Виж как спря. Градушка! Градушка! Ай! Кире! А, така! Дай карама, бе! Дай карама! Може ли да говориш, кажи? А, ти момчета какво? Седят вътре вече. Ко правите, бригада? Пали! А? Пали! Къде? Къде, как къде? Тън. Виж, че стачките дробя, снимай ги. Аз ги снимам вече. Не. Това пък кой да носи вино? Ко? Мако, я го сега е това за него.